Какво правиш? Не си ли на тренировка? Не съм длъжен да ти давам обяснение. Да, така е. Но реших, че имаш да ми казваш нещо. Вече ми е ясно как стоят нещата между нас. Не мисля така. Затова аз ще ти го кажа лично. С теб не сме нито съотборници, нито приятели. Няма нищо, което да ни свързва. Да ти е ясно. Не ми харесват подаръчетата ти. Какво? За какво говориш? Не те разбирам. Пликът, който ми беше оставила. Дори не съм го отворил, да знаеш. Скъсах го и... Нищо не съм ти пращала, Симон. Никога не би го направила. Опитах се да говоря с теб, да ти обясня нещата, но ти не пожела и ме разочарова. Аз? Да, ти. И бъди спокоен. Не искам да си оправям отношенията с теб. Не ме интересуваш. И ти бъди спокойна. Вече никога няма да ти се доверя. Какво ти е? Не ми казвай, че плачеш заради момче. Какво? Да плача? Аз не плача, Емилия. Не ми е в характера. Просто имам алергия към бедняците. Аз мислех, че нямаш алергии. От ролер е, нали? Не ме интересува. Той е част от миналото и ми напомня за една Амбър, която вече не съществува. Както кажеш. Но успя да те разстрои. Дано се контролираш, когато излезе на парзалката. Бъди сигурна. Ще успея.